Здравейте, скъпи телевизионни зрители! Отново сте с предаването Слово за всеки. Аз съм Марин Начев. Но нека преди да започнем днешната беседа да се помолим с кратка молитва. Молим те, Господи Исусе, Ти да благословиш всяка дума, Отче. Господи, Ти да говориш на живота ни, на сърцето ни, на умът ни, Господи Исусе. Каква е Твоята воля? Какво Ти искаш, Господи? Къде Ти искаш да коригираме живота си? Молим те, всяко едно сърце да бъде докоснато в името на Исус Христос. Молим те, Боже, ако има болни между телевизионните зрители, Господи Исусе, молим те сега Твоето присъствие, Отче, точно там на това място, Боже, изцеление от Тебе да дойде, Господи. В името на Исус Христос. Изцеление да дойде на това място. В името на Исус Христос, изцеление да дойде на това място. В името на Исус Христос, изцеление да дойде на това място. Амин. Амин. Защо ни е дадено Божието Слово? Дали изобщо сме се запитвали някога за това? Да ни забавлява? Да имаме само едни исторически познания за миналото? Или просто за да четем едни интересни истории, случили се векове по-рано? Защо Господ Исус Христос е благоволил и е допуснал да се напише това свещено слово? Само за да бъдем информирани какво точно е правил Исус? А защо четем Библията? За да имаме само една богата обща култура? За да не би някой, когато ни пита, да се окажем, че не сме запознати с нея? Защо са ни предоставени тези боговдъхновени летописи, записани в свещеното писание? Защо ти и аз ги имаме на наше собствено разположение? Защо почти всеки един български гражданин има Библия в своя дом? Въпроси, на които е добре да си отговорим през днешния ден. Но нека преди това да видим какво точно ни каза свети Йоан Богослов в свещената Библия. Исус пише там, и завърши пред учениците си още много други знамения, които не са записани в тая книга. А тия са написани, за да повярвате, че Исус Христос е Божия син и като вярвате, да имате живот в Неговото име. Амин. Разбрахме ли? Разбрахме ли защо са написани тези думи? За да повярваме. И като вярваме, да имаме живот в Неговото име. Защото няма друго име, дадено под небето, чрез което какво? Човеците да могат да се спасят. Затова са написани тези богодъхновени слова. За да имаме вечен живот. Но нека прочетем целият пасаж от книгата Йоан, 20 глава, от 24 до 31 стих. А Тома, един от 12-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато дохожда Исус. Затова другите ученици му казаха, видяхме Господа, а той им рече, ако не видя на ръцете му раните от гвоздите и не туря ръката си в ребрата му, няма да повярвам. А подир 8 дни учениците му пак бяха вътре и Тома с тях. Исус дохожда, като беше заключена вратата, застава насред и рече, мир вам! Тогава каза на Тома, дай си пръста тука и виж ръцете ми. Дай си ръката и я тури в ребрата ми и не бъди не вярваш, а вярваш. Тома в отговор му рече, Господ мой и Бог мой. Исус му каза, понеже ме видя, ти повярва, Боже, ни уния, които без да видят, са повярвали. И другите два стиха, на които ще се спрем по-конкретно в днешния ден, а Исус извърши пред учениците още много други знамения, които не са записани в тая книга. А тие са написани, за да повярвате, че Исус е Христос, Божия Син. И като вярвате, да имате живот в Неговото име. Амин. Това е целта на тази богодъхновена книга Библията, да имаме вечен живот чрез вяра в единородния Божий Син Исус Христос. И това, което е записано в Библията, е една съвсем малка част от онова, което Исус Христос, приятели, е извършил. Скъпи телевизионни зрители, всичкото това богатство е предоставено на нас, за наша полза, на теб и мен. И каква е целта на всичко това? Вечен живот. Искаш ли, приятели, вечен живот?
Все още ли обръщаш гръб на думите записани в свещеното писание, които са дух и живот? Точно те ще те доведат до Христовия кръст на спасението и точно те ще вдъхнат жива вяра в сърцето ти. И ти чрез вяра, какво? Ще станеш ново създание в Исуса Христа и ще живееш вечно. Толкова много чудеса и знамения са записани в тази книга. Чудеса, които са предназначени да водят твоето и моето сърце към Голготския кръст. Защото само Той е Бог. Той е Месията, който имаше да дойде на този свят. Той е този, който прощава всичките ни грехове и беззакония. Затова те моля, не ми казвай, че не искаш да имаш вечен живот. Защото няма как да ти повярвам. И когато ние четем свещените думи на свещената книга, не можем да ни възкликнем на неговата сила. Сила, която се разкрива пред нас човеците чрез Словото на Господа. Няма как да не възкликнем на неговата жертвоготовна любов към нас грешниците, която надхвърля многократно човешката, до толкова, че Христос остави своя славен трон горе в небесата и слезна тук на земята, приемайки човешки образ заради нас, заради теб и заради мен. Точно заради тебе, приятелю Станиславе, заради тебе, братко Као и Яне, заради тебе, Вероника, заради тебе, Теодора, Диана, за всеки един, който е пред телевизионните екрани и който се е родил на тая земя. Бог се провиква днес към твоята душа чрез тези думи. Не оставяй дете мое в неверие, защото неверието ще те погуби, неверието ще те завлече в погибелта, в рова на отчаянието, място, приятели, което не е направено за човека. Все още ли искаш да стоиш в категорията на невярващите? Защото дори и демоните разбраха кой е той. И вижте какво казаха те. Ех, какво имаш ти с нас, Исусе Назарянине? Нима си дошъл да ни погубиш? Познавам те, кой си ти? Святият Божий. Лука 4.34. Приятели, дявол го разпознаваше много добре и трепереше от него, от Христос. Нима човек ще остане безразличен към Бога? Към Божието присъствие, човек, който е сътворен по Божия образ. Скъпи телевизионни зрители, нека не бъдем безразлични към Словото на Бога, което днеска идва към нашите души. Да, някой може да каже, но аз нямам вяра в Исус. Добре, да, наистина има такива хора, спор няма. И може би ти, приятелю, би желал да ме запиташ, а как може човек да повярва? Браво, браво, това е точният въпрос. Знаеш ли, вярата идва от четене и слушане на Божието Слово. Когато четеш тези думи от свещеното писание Библия, които са записани за наше спасение, в един момент вяра ще дойде в сърцето ти и тогава ти, ако пожелаеш, чрез твоята свободна воля, която Бог е вложил във всеки един човек на тая земя, можеш, ако решиш, да извикаш към Христос от дълбочината на сърцето си с вяра към живия Бог и Той е верен да ти прости и да заличи всичките ти грехове, за които ти се покаяваш и да запише името ти в книгата на живота. Защото крайната цел на цялото богодухновено писание е ти и аз да повярваме, ако все още не сме повярвали и да имаме вечен живот. И то не къде да е, а в всемогъщото присъствие на всемогъщия. В присъствието на триединния Бог, Бог Отец, Бог Исус Христос и Бог Святи Дух. Господ иска да повярваме. Аз да повярвам, ти да повярваш, защото всички човеци са призовани към спасение. И Бог е направил нека ръкотворни домове, там горе в небесата, за всеки един от нас. Какво може да стори Господ Исус Христос? Когато ние, чрез свободната си воля, чрез свободния си избор, отхвърлим поканата на Бога.
Защото Христос, приятели, драги телевизионни зрители, не е като дявола, на сила, със ретник да изкъртне вратата на живота ни и да влезе пред тебе и да те поведе в дадената посока. Бог е милостив Бог, Бог е добър Бог, Бог има любящо сърце и Той хлопа чрез своята милост на човешкото сърце. И ако ти му отвориш, Той ще влезе и ще вечеря с тебе. Искаш ли Бог да дойде в живота ти и да вечеря с тебе? Чети Божието Слово. Слушай беседи от Божието Слово и ще дойде вяра в живота ти. И тогава, чрез своя свободен избор, кажи да на Господа Исуса Христа и ще бъдеш новороден за през цялата вечност. Човека при своето падение, скъпи приятели, загуби близката си връзка със своя Създател. Греха го отдели от Бога. Грехът от Адам и Ева се стовари с пълна сила и върху всички човеци по лицето на целия свят. И не случайно в Божието Слово е записано. Слушайте, няма ни един праведен. Божието Слово го казва, няма как да го оспорим. Това е истината. Няма ни един праведен, няма кой да търси Бога. Всички човеци съгрешиха и не заслужават да се прославят от Бога. Това е истината. Но Христос дойде да призове лично по име всеки един от нас за спасение. А какво точно е необходимо на човека, за да се заличат греховете му и да има вечен живот? Вяра! Ако ти слушаш християнски поучения на християнска тематика, основани на Божието Слово, с център не кой да е, а Исус Христос, рано или късно, приятелю, вярата ще дойде в сърцето ти. И ако тогава, както и казахме, ти решиш, би могъл да извикаш към Бога и да бъдеш спасен. Знаеш ли, само при Исус Христос има думи на вечен живот. Но ако ти никога не отидеш при Него, чрез молитва на покаяние и вяра, няма как да се спасиш. Как бихме стояли все още безразлични към Бога, когато четем за чудесата, които Христос върши тук на земята? Когато четем за чудесата, които Христос е вършил тук на земята? Спомним ли си за чудото, когато Исус смъмне бурята? И ето, голяма буря се подигна на езерото до толкова, защото вълните покриваха ладията, а той спеше. Тогава се приближиха, събудиха го и казаха: Господи, спаси, загиваме! А той им каза: защо сте страхливи, маловерци? Тогава стана, смъмра ветровете и вълните и настана голяма тишина. А човеците се чудеха и казаха: какъв е той, че и ветровете и вълните му се покоряват? Матей 8 глава от 24 до 27 стих. А какво да кажем за чудото със сляпородения човек, записано в Йоан 9 глава? И когато заминаваше, видя един сляпороден човек. Плю на земята, направи кал с плюнката и намаза скълта очите му. И рече му: иди, уми се в капалнята си Улам. И тъй той отиде, уми се и какво стана? Дойде прогледнал. А спомняме ли си за чудото, когато Христос ходеше по водата в Матей 14 глава? А в четвъртата стража на нощта той дойде към тях, като вървеше по езерото. И учениците, като видяха да ходи по езерото, смутиха се и думаха, че е призрак, и от страх извикаха. А Исус веднага им проговори, казвайки: дерзайте, аз съм, не бойте се. Защо мислите, приятели? Защо мислите, че са записани тези всички чудеса? Знаете ли защо са записани? Те са записани заради тебе и заради мене, за да произведат вяра в нас. Затова, приятелю, умолявам те, ако все още нямаш вяра, чети Божието Слово и в един момент ще дойде вяра в сърцето ти. И тя ще бликне като жива вода в тебе, както казва писанието в Йоан 7 глава. Ако някой е жаден, нека дойде при мене и да пие.
Ако някой вярва в мене, реки от жива вода ще потекат от утробата му, както рече писанието. А какво изобщо бихме казали за историята на Лазар? И как думите на сестрата на умрелия оттекнеха като камбанен звън в ушите на хората? Господи! Смърди вече, защото е от 4 дни в гроба. А Исус и каза, не рекох ли ти, че ако повярваш, ще видиш Божията слава. И извика със силен глас, Лазаре, излез вън. И умрелия излезе с ръце и нозе повити в саван и лицето му забрадено с кърпа. 11 глава на Йоан. Затова ви умолявам, скъпи зрители, не обръщайте гръб на Господа Исуса Христа, който точно сега хлопа чрез тези думи и на вашите сърца. И знайте, че всички тези истории са записани, за да повярваме, че Исус Христос е Божия Син. И като вярваме, да имаме вечен живот в Неговото име. И навярно с всички с вас сме виждали локомотив, който е толкова мощен, че може да дърпа десетки вагони закачени към него. Но ако тези вагони не са захванати за локомотива, те не биха се ползвали от неговата мощност. И образно казано, тези свръзки на този локомотив с тези вагони са тези две прободени ръце на нашия Спасител Исус Христос, които днеска се протягат и към твоето сърце, скъпи приятелю. Да, точно към тебе, който може би си в депресия, в отчаяние и дори понякога може би ти минават мисли от сорта «Не искам повече да живея». И може би животът ти е провален и може би преминаваш от провал в провал и може би си задаваш въпроса «Защо точно на мен се случва всичко това?» Но знай едно, приятелю, точно тези две прободени ръце на Бога днес в този час са протегнати към тебе. Моля те, хвани се за тях и силата и мощта на Исус Христос ще върхлетат живота ти с пълна сила и живота ти ще бъде коренно, ама наистина коренно променен. И ти ще бъдеш новороден за през цялата вечност. Затова те умолявам, не бъди като Никодим, един от еврейски учител, който каза, слушайте, какво каза този еврейски учител? Той каза следното, как може стар човек да се роди? Може ли втори път да влезе в утробата на майка си и да се роди? Как може да бъде това? Точно това ще направи Бог Исус Христос с твоето сърце. Ще се родиш отново, ще бъдеш новороден за вечността. Просто се хвани с вяра за Спасителя и ще станеш ново създание и ще бъдеш спасен човек. И истинско вярващия човек, спасеният човек не е онзи. Слушайте, който е взел в едната си ръка един списък с етични норми и се стреми да ги изпълни. Да, наистина има много морални хора в този свят, но те са без Спасителя Исуса Христа. Тоест, те са слепи, а в Лука 6.39 се казва, може ли слепец слепеца да води? Не ще ли паднат двамата в ямата? Скъпи приятели, вижте историята, в която се казва, Исус дойде при своите си, но своите не го приеха. Исус дойде между нас, хората. Ако че ли всеки човек на тая земя му е обърнал гръб, затова ли моля, скъпи телевизионни зрители, нека не бъдем като тях. Знаете ли, че външната вяра, формалната вяра, превидната вяра, онзи списък, за който говорихме, или формалното очерпуване, т.е. формалното посещение на църковните сгради, от празник на празник или фиктивно запалената свещ, няма да ни спасят. Защото ние самоволно трябва да решим вътре в сърцата си
дали искаме или не искаме да приемем Спасителя Исуса Христа. Или да го отхвърлим. Ако го приемем, имената ни ще бъдат записани в книгата на живота и ние ще минем по този тесен път, стръмен път нагоре към сърцето на Господа и ще живеем във вечността. Но ако го отхвърлим, няма как, когато приключи живота, един ден да влезем в присъствието на Бога. Но нека да ви разкажа още една история. След една битка на бойното поле е имало огромен брой убити и много ранени войници. Целите в кръв, жестоко усъкатени. И там на бойното поле след битката идвали хирурзите, докторите и бързо отивали до всеки войник. И разпознавали между умрелите не само кои са живи, но кои са живи и годни за лечение. И само върху тях поставили бял стикер, за да ги обозначат. Онези, които са били живи, но нямало шанс да бъдат излекувани, поради големите рани, са били оставени там на полето да умрат в своите болки, докато докторите се погрижвали първо за белязаните. Хората, които имало някакъв шанс да оцелеят. Но знаете ли, при Бога не е така. Благата вест, спасителната вест, че Спасител се роди на света, е изпратена до всеки един грешен човек на тая земя. И към този, който е жив и става за лечение, и към този, който е полумъртъв, и към този, който е духовно мъртъв заради своите грехове. Спасението е изпратено до всеки човек на тая земя. И Бог е сложил етикет, покана, давайки шанс. Думи са дошли към нас, към всеки един от нас. Независимо дали си прелюбодеец, наркоман, проститутка, крадец, дори и убиец. Думи на вечен живот са дошли към теб. Бог е сложил етикет на теб. Годен и способен да бъде изцелен и спасен и възстановен. Бог е връчил покана в ръката ти. И от тебе зависи дали ще дойдеш при Христос. Точно в това състояние, в което се намираш. Бог иска просто да извикаш от сърцето си към Него. От онази, може би, съвсем малка частица на твоята свободна воля, която все още живее в сърцето на всеки един грешник на тая земя. Бог иска просто да извикаш към Него. Бог е там и сега Той е до теб. И Той се е надвесил на теб и чака просто да кажеш: ето ме, Господи Исусе. Готов ли си да приемеш Спасителя? Кажи просто с вяра от сърцето си: ето ме, Господи Исусе. В този момент, да, кажи на Господа, в този момент, чрез вяра в Тебе, аз предавам живота си в Твоите ръце. И от днес нататък искам Ти да бъдеш мой Господ и Спасител в моя живот. Благодаря Ти, Исусе, че записа името ми в книгата на живота. Амин. Амин. Приятели, чрез тази малка и кратка молитва, изказана с вяра в Христовото име, имена се записват в книгата на живота и човек от грешник става светия. И каещия се грешник се поръсва с Христовата кръв, която измива и изчиства всяко беззаконие и грях. И Бог ти казва: аз вече не си спомням греховете ти. Затова и основната цел на свещеното писание, приятели, е не само да ни покаже кой е Бог Исус Христос, но да произведе вяра в нас, за да може чрез вяра да имаме вечен живот в Неговото име. Затова нека да не бъдем като онези хора, които само се възхищават, изговаряйки Неговото име със страхопочитание, но които никога не са си предали сърцата в Неговите обятия. И никога не са поканили Бог Исус Христос за техен Господ
и Спасител. Приятели, не с думи на живот дойдоха към теб. Чу ги ти, чу ги и аз. И оставаме без оправдание. Ако днеска не вземем решение да коригираме пътя си, живота си, в правилната посока. Коя е правилната посока? Посоката Исус Христос. И последно изречение, с което ще завърша днешната беседа, е: моля ви, нека да не бъдем като онзи умиращ човек, на когото му е било предоставено лекарство за изцеление от неговата неизлечима болест. И този човек наистина вярва в това лекарство и виждал как много хора били изцелявани от него. Но той никога не го е приел в тялото си, в живота си, в сърцето си и е умрял от своята болест. Умолявам те, приятелю, от Христова страна, приеми Спасителя Исуса Христа, който днеска ти се благовести. Не обръщай гръб на единственото лекарство, което може да ти даде вечен живот. Единственото лекарство, което може да ти даде билет за небето. И това лекарство е Бог Исус Христос. Без Бога всеки човек на тая земя без Бога е погинал в своя път. Нека бъдем разумни. Нека четем Библията. Нека вяра да нахуя в сърцата ни. И да извикаме към Христос. И имената ни да се запишат в книгата на живота. Вярвам, че всички ние ще направим правилния избор. Благодаря ви. Бог да ви благослови. Благодаря за отделеното време. Благодаря.